Българските тенисисти Валентин Димов и Петър Трендафилов отпаднаха на четвъртфиналите на международния турнир за мъже, който се провежда на кортовете на тенис комплекс Августа Трянов Стара Загора и е с награден фонд 10 000 долара. Валентин Димов загуби от британеца Джак Карпентър в равностоен матч след 5-7 и 6-7. Българинът си тръгва от турнира с две точки за световната ранглиста. Петър Трендафилов отстъпи в трисето от двобой от босненица Нерман Фатич след 6-7, 6-2 и 3-6. На полуфиналите се класира Карен Качанов, който е водач в схемата. Качанов нямаше сериозни проблеми срещу македонеца Томислав Йотовски и победи с 2 на 0 сета. Полуфиналните срещи, в зависимост от времето, ориентировачно ще започнат около 11 часа на тенис комплекс Августа Траяна.